Здравейте хора, в днешното видео ще ви покажа топ 5 най-редки скина в Brawl Stars. Да започваме. Хора, на пета позиция имаме ето този скин на Рико, който е бил през играта през 2020 май беше. Той е на пета позиция. Да, първо ще ви обяснявам за героите, а после ще играем с тях. Ето това е на пета позиция. Той струваше 150 джема. Да, преминаваме към четвърта позиция. Но само да намекна, на първо място няма как да направя игра с този скин, тъй като го нямам. И на четвърта позиция имаме ето този скин на Майк, който е бил през коледната версия на играта. Мен ме кефи. Сега не мога да си кривя душата и да кажа нещо обидно, но броулърът не си заслужава тези 200 джема. Да, хора, според мен. И да преминаваме към трета позиция тогава. На трета позиция имаме ето този скин, пак на Нита, но пак на коледната версия на играта. С леле, тази мечка колко уникално изглежда. Майко. А мечката не се ли върти? What? Защо ли не представя? Втора позиция, хора. Както видяхте в началото, на втора позиция има ето този скин на Колт, който е бил през Стар. Като са пуснали през 2018 ето тези Стар скинове. Да, аз имам ето този единствен на Колт, който е на втора позиция. Много ме кефи, брутален е. А сега на първа позиция. Шели. Как да нямаме и Шели? Но този скин не е, а е друг. Ето сега ще ви го покажа на екрана. Стар Шели е това, което ви показах. Това е Стар Шели, което не е рядко, хижаже. Да започваме с игрите. По позиции, хора. Добре, палнахме го на макс левел. Да започваме. Така. И така, хора, ето го скина. Този скин май е бил през 2021. Така съм чул в Google. Основни данни. Не мога да ги дам. Мирайте, бе! Добре, убих го. Аз хилна. Оп. Тука ли си, бе? Къде е, бе, хора? Опа! Не, убиха ме, хора! Убиха ме. Така. Бам. О. Не! Убих го, но и той не. Хора, добре. Тук сме.
Добре, убих го. Не. Трябваше да го макс спауна. Не. Трябваше да си ги максна. Не, защо би сега? Добре, убих ги. Станах на супер малко кръв. Не ще ме убие. Четири дъмча. Не, бе. Не. Добре, убих го. Трябва да се бремне. Не, победих, хора. Победих. И така, хора, да започваме. Да. Не започваме добре. Мечката! Добре, убих го. Добре, убих го. Пишете дали искате още подобен контент, за да правя. Не бягат! Първата ли победа? Мона. По-кошки на кола. 6, 5, 4, 3, 2, 1 и победихме, приятели. Какво? Не, бе! Плиз! И това ме ще победа. Да, точно така. Victory! И хора, започваме с новия ми любим скин. Така, хора, започваме. Чухте ли това? Убиха ме. А, не! Емоция. Тук е. Добре. Не, убиха ме. Не. Така.
Не, победиха, няма смисъл. Ела ми! Не, щях да го бия. Еми добре хора, това беше днешния клип. Аз бях Румен Димитров. От мен. Чао. Опа, чао.